Това, което искам да освобождавам като слово, е, че всеки преминава през трудности. Всеки преминава своето сухо място. И може би някой от нас е в трудно положение. Но искам да ти кажа, че няма да бъде все така. Може ли тази сутрин да кажеш, няма да бъде все така? Няма да имаме само проблеми. Няма да имаме само трудности. Няма да бъдем само в отеснение. Но Бог ще ни постави в широки места. Така че тази сутрин тук съм да ти кажа, че няма да бъде все така. Понеже ще дойдат освежителни времена от лицето на Господа за животът ни, за съдбата ни. Няма да бъде все така. Няма да живеем в нашето минало, понеже нашето бъдеще е по-силно от нашето минало. Ние нямаме минало, имаме бъдеще, понеже Бог ни изкупи. И тук сме да ти кажа тази сутрин, никога не живей с твоето минало, не се обръщай назад. Всеки, който се обръща назад, ще види своето минало. Но всеки, който се стреми напред, ще вижда своето бъдеще. Колко от вас вярвате, че Бог има толкова огромна сила да възроди нови неща вътре в нас и да ни разшири? Хора, ние вярваме в един истински Бог, който чува, който вижда, а на някой тази сутрин му се обажда. Няма да бъде все така. Ще дойде време, когато ще изгасим телефоните си. Няма да бъде все така, понеже Бог е добър. Нека отидем тази сутрин в Езекил 37 глава, понеже има слово тази сутрин. И вярвам, че това слово е от Господа. Нека говорим върху Езекил 37 глава за сухите кости. Знаете ли, тези сухи кости са били Израилевият дом, Израилевият народ, които останаха на полето. И Бог се спомни за тях. И аз съм тук да ти кажа, ако Бог се спомни за тези сухи кости, които останаха на полето толкова дълго време, години, и ако Бог се спомни за тях, колко повече Бог ще си спомни за теб тази сутрин. А може би някой преминава през това слово, вижда себе си като сух кост. Кост, който не се движи, който не се раздвижва. И в Езекил 37 глава, първи стих казва така. Езекил казва, ръката на Господа беше върху мен и ме изведе чрез Господния дух и ме постави на поле, а то беше пълно с кости. И си казвам, какво слово? Езекил казва, Господният дух беше върху мен. Господната ръка също казва, беше върху мен. И вместо Господният дух да го води на място, където на Езекил ще му харесва, Господната ръка го води в сухи места. И понякога си казваме, Бог е с мене. Бог няма да ми изостави. Обаче се намираш в сухи места, сухи кладенци. Обаче казваш, Бог е с мене. И ние тази сутрин сме тук заради Господа. Ние тази сутрин сме тук, за да му се покланяме. Но животът ти е сух. И си казваш,
дълго време вярвам в Бог, но все още нямам отговор на моята молитва. И ние очакваме понякога, понеже сме вярващи, и очакваме, когато ръката на Господа е върху нас, да ни заведе в благословение, да ни заведе в успехи, да ни заведе там, където трябва да видим Неговата слава. Но изведнъж се намираме в сухи места, в суха територия и почваме да се отчаиваме. Искам да ти кажа, че Бог те закарва на такива места. Не за да те накара да се отчаиваш, а да покаже своята слава в тези слаби места. Колко от вас си спомняте, когато в денят на Петдесятницата, 2 глава на Деяния на апостолите, Святия Дух дойде върху апостол Петър и върху всички апостоли, почнаха да проповядат, да пророкуват и да говорят на чужди езици. И тълпата казва, как е възможно да говорят на други езици, тъй като казва, те са неграмотни и не са изучени. Бог ще се прослави чрез такива хора. Бог казва, Той избира глупавите неща, за да посрами мъдрите. Избира слабите хора, за да посрами силните. На Бог не му трябват силни мъже. На Бог му трябват покаяни сърца. Сърца, които да знаят как да се покланят пред Него. А силата Той ще я даде. И знаете защо Бог не избира силни мъже? За да не се възгордее някой и да каже, благодарение на мен стана определени неща. Но Бог се прославя в твоята слабост. Бог е казал на учениците си да преместят камъка, за да може Лазар да бъде изцелен, т.е. възкресен. Сестрите му не даваха, понеже мирише от 4 деня. Но ние не можем да ограничим Бог. Когато Бог иска да направи нещо, то ще стане. Бог е срещнал апостол Петър и му казва, Петре, какво си уловил? Той казва, нищо, цяла вечер. И Петър се отчаял. Няма риба, всичко сухо около него. Цяла вечер с тази ладя, своите мрежи, със своят бизнес. Това му беше бизнесът. На нас днес ни е бизнесът да се разправяме със строителство. Но по това време бизнесът е бил да ловят риба, да продават, да се прехранят. И това им било бизнесът. И в един момент Исус го пита, след възкресението се явява и казва, какво си уловил? Той казва, нищо. Казва, фърли мрежата от дясната страна. И той казва, Господи, просто ми омръзна, изморих се. Той казва, хвърли мрежата от дясната страна. И Петър се е покорил и казва, Господи, ще я хвърлям поради Твоята дума. В момента, който хвърли мрежата, улови толкова много риба. Библията описва до толкова много, че щеше да му се скъса мрежата. И Петър влезе във водата. И казва, Господи, отиди си от мене, защото съм грешен човек. Петър го разпозна. И въпросът е тази сутрин да живеем според Словото на Господа. Когато Бог те кара да направиш каквото и да е, знай, че Той е за нашето добро. И Езекил казва, Господната ръка беше върху мене и ме изведе на едно поле. И там имаше твърде пълно кости, обаче сухи. Кажи сухи. И тези кости са били Божият народ, израелтяните, Израилевият дом. Поради битката, поради войната, те паднаха от меч и са останали на това поле.
тази сутрин искам да кажеш: Бог ще си спомни за мен. Понякога очакваме помощ. Понякога очакваме някой да ни подаде ръка. И не получаваме. Но по-добре да получаваме ръка от Господа. И време е да протягаме ръката си към Господа. Време е да поставим вярата си в Господа и да се доверим на Господа. И чуйте, и ме преведе наоколо, покрай тях. И ето бяха твърде много по лицето на полето. И ето бяха твърде сухи. И ми каза: сине човешки, могат ли да оживеят тези кости? И Бог задава въпрос на Езекил. Просто хвърли топката на него. И Езекил в момента трябва да отговаря. Но какво да отговаря Езекил? Какво да каже Езекил? Като гледа безбройни кости. И Езекил ги описва твърде сухи. Когато едно нещо е твърде сух, е и твърдо лек. Чувате ли? Когато едно нещо е твърде сух, е и твърде лек. Не е тежък. А когато едно нещо е леко, знае, че вятърът ще го размести. И аз вярвам, че костите бяха разместени от самият вятър, от самата буря и от самите времена и години. И всичко беше разпръснато. И Езекил, като видя, че главата е отделена от раменете и раменете отделени от краката и краката отделени от ръцете, Езекил не знае кой кост ще трябва да се събере с определен кост. Езекил се чуди какво да каже на Господа. И Бог му задава въпрос: сили човешки, могат ли да оживеят тези кости? Езекил гледа костите и се чуди какво да отговаря на Бог. И понякога сме в тази ситуация. Животът ни е пълен ад. Разбъркан. Проблеми от всякъде. Пари няма. Квартира няма. Документи липсват. Работа няма. Проблеми тук, проблеми в България. И всеки преминава своите трудности. И понякога се чудим как да подредим живота си. Понякога се чудим как да съберем тези неща на едно място. И понякога ни се иска толкова бързо да се оправят нещата в живота ни, че да забравим за този кошмар, през който преминаваме. Обаче като гледаме какво е ситуацията около нас и се чудим и си казваме: абе, то да е само един проблем, ще се оправи. Те са много проблеми в живота ми. Абе, то да ми липсва само едно нещо, ще се справям с него по някакъв начин. Ама то не е едно нещо. И толкова много са нещата. И понякога сме в това поле. Понякога животът ни е като такова сухо поле с пълни проблеми. И се чудим кой край да свързваме. Тъкмо почваме да запушим едната дупка, докато запушим едната дупка, зад нас се отварят други дупки. Обръщаме се да запушим други дупки. И животът преминава, годините преминават. И животът ни на земята е воюване. И Бог пита, въпреки всичко, Езекил: сине човешки, ще оживеят ли? С две думи: има ли надежда? Има ли изходен път? Бог пита Езекил.
И тук съм тази сутрин да ти кажа, през това, което преминаваш и всички твоите проблеми, виждаш ли някаква надежда? Мислиш ли, че някога ще се оправят нещата в живота ти? Само чрез Бог можем да бъдем възстановени. Спри да помагаш на себе си. Знаете ли колко много хора се опитват да помагат на себе си, а всъщност си вредят повече? Време е да предадеш живота си на Господа. Време е да предадеш битката на Господа, понеже Бог казва: боят не е ваш, а е мой. Време е да дойдем на себе си. И понеже Езекил не знае какво да отговаря, и прехвърля отново всичко към Бог и му казва: Господи, Боже, Ти знаеш. Ти знаеш. Пророкувай за тези сухи кости и слушай Господното Слово. Така казва Господ Бог на тези кости: ето, ще направя да влезе във вас дихание и ще оживеете, и ще сложа върху вас сухожилия и ще направя да ви расте плът и ще ви покрия с кожа и ще дам дихание във вас и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. Това е Словото, което идва от небето. Ти не знаеш, понеже Езекил не знае какво да отговаря на Бог. Мисля да ти кажа, дори да не знаеш, Бог знае как да ти избави от всяка една ситуация. Той е готов да възроди ново нещо. Той е готов да направи нови неща в живота ти. За нас е невъзможно, но знае, че за Него всичко е възможно. И той казва: окей, Езекил, ти не знаеш какво да ми отговаряш, не знаеш какво да правиш. Но слушай, казва Господното Слово. Само чрез Господното Слово има изходен път. И ние трябва да живеем според Господното Слово. И Господното Слово е било това. Бог го кара да каже на тези сухи кости: ето, ще направя да влезе във вас дихание. Ще ви облича, казва, с плът, ще ви дам сухожилия и ще вдъхна във вас, казва, духът си. И ако Бог си спомни за всички тези кости, колко повече на вас, които днес слушате това Слово. И за Бог всичко е възможно. Понякога за нас е невъзможно, но за Него всичко е възможно. Така казва Бог на тези кости: ето, ще направя да влезе във вас дихание и ще оживеете и ще сложа във вас сухожилия и ще направя да изразне плът и ще ви покрия с кожа и ще дам дихание във вас и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. И пророкувах, както ми беше заповядано, и настана шум, когато пророкувах. И ето, брожение и кости се събраха, кост с коста си. И точно това, което ви говоря, кост с коста си, който говори, че те бяха разпръснати. Езекил не знаеше кой кост да вземе, за да постави до другият кост. И Бог събра точните кости с точната структура. И когато Бог събра тази структура, ги облече в месо и в сухожилия. Но Библията казва, че живот още в тях нямаше. Защото трябваше още нещо да направи Бог.
Колко от вас вярвате, че ние без духът на Господа сме мъртви? Ние без духът на Господа сме слаби. Ти можеш да идваш на църква, ти можеш да идваш на служение, но ако духът на Бога не живее в тебе, ти си сух все още. Какво от това, че имаш кожа? Какво от това, че имаш сухожилия? Какво от това, че носиш хубави дрехи? Какво от това, че носиш хубаво облекло? Какво от това, че се пръскаш най-добрият парфюм? Какво от това? Животът ти не се оприличава от цената. Животът ти не се оприличава от цената и от облеклото, а от духът на Господа. Ти можеш да се движиш в най-евтините дрехи, но духът на Бога, когато е в теб, те прави да бъдеш това, което трябва да бъдеш. Дрехи. На мен е по-важно да бъдем облечени с духът на Господа. И Библията казва, че всеки все още тези сухи кости нямаха живот в себе си. И чуйте. Халелуя. И ми каза, пророкувай също така и за диханието. Бог събра тази структура. Събра костите, събра всичко. Облечил ги с меса и жили. Обаче Библията казва, че те още не се движат, те не живеят. Езекил чака да се движат костите. И понеже вижда, че все още няма живот в тях, и Бог му казва, пророкувай за диханието. Пророкувай, сине човешки, и кажи на диханието, така казва Бог, ела дихание от 4 ветрища и вдъхни върху тези убити и те ще оживеят. И пророкувах, както ми заповяда, и диханието дойде в тях и оживяха и се изправиха на краката си като една много, много голяма войска. И ми каза, сине човешки, тези кости са целият Израилев дом. Ето, те казват, изсъхнахме. Костите ни и надеждата ни се изгуби. Костите ни и надеждата ни се изгуби. Знаете ли кога човек губи надежда? Знаете ли кога човек губи вярата си? Когато пада в отчаянието си. Когато идва отчаяние, идва и падение. Когато идва отчаяние, това говори, че твоята вяра спира да работи. И отчаянието не идва, защото ти е добре, защото ти е широко около врата. Отчаянието идва, когато виждаш пустинята около себе си. Когато виждаш, че всичко е сухо около себе си. Когато виждаш, че нямаш квартира. Когато виждаш, че всичко ти е тясно. Идва отчаяние. А Бог толкова много има за тебе. И ти само заради една квартира си готов да се разминаваш с това, което Бог има за тебе. И не само това. За най-малкото се опитваш да се разминаваш с подаръкът, който Бог има за тебе. И това е, защото поглеждаме към ситуацията си. Това е, защото поглеждаме към проблемът си. Това е, защото живеем през това, което преминаваме. Но време е да кажеш на твоят голям проблем, че на твоят голям проблем стои един голям Бог, който може да разреши всеки един проблем в живота ти. И ти не си просто призован да живееш в твоето отчаяние. Не, че няма да дойдат такива времена и години. Не, че няма да преминаваш през тези неща.
Ама то живота си е просто борба долу на земята. Ти искаш или не искаш, просто се блъскаме с тези неща. Те преминават покрай нас. Понякога ние преминаваме покрай тях. Но въпросът е да не се спираш, а да живееш според Словото на Господа. Костите ни са изсъхнали и надеждата да ни се изгуби. Свършено е с нас. Затова, така казва Господ, затова пророкувай и кажи, така казва Бог, ето аз отварям гробовете ви и ще ви изведа от гробовете ви. И чуйте, народ мой, и ще ви заведа в Израилевата земя и ще познаете, че аз съм Господ. Една от волите на Бог, Неговата воля е да те заведе у дома. И когато ние живеем тук на земята, това не означава, че сме у дома. Просто ние сме пришелци и преминаваме само през това нещо. Филипяни 4.13, ако не се лъжа, там казва: нашето гражданство е на небето, откъдето очакваме Спасителят Исус Христос. И на нашите лични карти и паспорти може да пише: иди си кой гражданин на България. Но това е само временно гражданство. Нашата вечна дестинация е горе на небето. Имаше една сестра, я питам: сестра, откъде си? Тя ме гледа и казва: от небето. Казва: да. Вика: когато питат и теб, кажи, че си от небето. И аз се замислих и казвам: да, така е, наистина, вярно е. Просто ние сме пришелци. Просто ние сме хора, които преминаваме само през тази земя. Но нашата вечна дестинация е горе на небето. Исус казва: аз отивам да ви приготвям място там, където съм аз, да бъдете и вие. И една от волята на Бога е, чуйте, и ще познаете, че аз съм Господ, когато ще отваря гробовите ви и ще ви изведа от гробовете, защото сте мой народ и ще дам своя дух във вас и ще оживеете и ще ви поставя в земята ви и ще познаете, че аз съм Господ и че Господ изговори това и го свърших, заявява Господ. И Господното слово беше към мене и ми каза: и ти, сине човешки, вземи си едно дърво и напиши на него за Юда и за другите му Израилеви синове. Вземи и друго дърво и напиши за него за Йосиф и друго дърво за Ефрем и другите му цели Израилеви домове. Приятели, нашият поглед единство трябва да бъде към Господа. Апостол Петър казва: Господи, няма при кого да отида, понеже само Ти имаш думи на вечен живот. Исус казва: към мен погледнете и спасени бъдете. Това, което иска да направи Исус с църквата си, да обърне погледът на самата църква към кръста. Понеже Той казва: към мен погледнете, а не към проблема. И ако ние поглеждаме проблемът, ако ние поглеждаме ситуацията, тя ще ни убие. Тя ще ни отчайва. И тук сме да ти кажа тази сутрин: не давай място на твоето, през това, което преминаваш, да се отчайваш. Не давай място. Щом Исус казва: към мен погледнете, Той знае, че ако не погледаш към Него, ще погледаш към нещо друго. И ако погледаш към нещо друго, това нещо ще те отчае, това нещо ще те убие, това нещо ще открадне вярата ти. Но погледът ни трябва да бъде към Господа. Не спирай през това, което преминаваш. Продължавай пътят си. Продължавай. Библията казва: всеки, който е сложил ръка на ралото си и се обръща назад, не е угоден за Божието царство. А ралото символизира Исус Христос. С Него ние орем. Понякога отчаянието
се опитва да ни връща в нашето минало. Но ние не трябва да допуснем. И тези сухи кости, Библията описва, че те оживяха и станаха една голяма армия. Изправиха се на нозете си и почнаха отново да воюват. Всичко това, което е мъртво в живота ти, всичко това, което е мъртво в служението ти, всичко това, което не се движи покрай тебе, искам да ти кажа, че идва ново време. Ново време, в което Бог ще раздвижи живота ти. И време е да му се доверяваш. Не поглеждай към ситуацията си. Кажи просто тази сутрин на Господа: Господи, ела и раздвижи животът ми. И аз тази сутрин просто наистина в мощното име на Исус Христос пророкувам в живота ти да дойде победа, да дойде раздвижване, да се събере кос с коста си и наистина да се оплати вашият проблем и да дойде духът на Бога върху проблема ви, за да може да бъде разрешен. Не давайте място на отчаянието. Доверете се на Бог, понеже духът на Господа, там където се движи, там идва свобода. Исус казва: там където е Господният дух, там идва и свобода. А в друг превод се казва: там където е Господният дух, там Той е Господар. Колко от нас сте готови просто да допуснете Бог да дойде в живота ти през тази година? Вижте, ние сме в началото на годината. Мисля, че това е последното служение за този месец. Другото ни служение ще бъде в февруари. И вижте колко бързо мина един месец. Сякаш вчера беше нова година. Времената толкова бързо минават, че не можем да ги усетим. Ден след ден, ден след ден, година след година. И църквата на Бога не се движи. Църквата на Бога продължава да живее в своето съмнение. Приятели, ние сме призовани да живеем в съмнение. Ние сме призовани да живеем от слава в слава. Ние сме призовани да живеем и да ни бъде добре. И време е да издигнем главите си към Господа и да подадем ръката си на Бог. Време е да му се доверим. Всичко, що слагаме в ръката на Господа, Той го умножава. Помните ли случката с учениците, когато Исус искал от тях хляб и риба? И те казаха: ама, учителю, какво е всичко това за тази тълпа? Исус не ва пита колко имате, а какво имате. Исус не ва пита какво имате. Просто дай му това, което имаш. И Той ще го умножи. И Бог не иска теб. Иска твоето. Понякога си мислим, че Бог наистина иска нашето. Но Бог иска теб, за да може да те умножи в тази сфера. И време е да му предадем това, което имаме. Ако не, ще го изгубим. Ако искаш Бог да умножи неща в живота ти, ще трябва да се разшириш. Ако искаш Бог да се прослави в живота ти, ще трябва да му се довериш. И нека тази 2025 година, понеже сме се още в началото на годината, нека да ни мине просто ей така. Нека през 2025 година да достигнем до Неговата воля. Нека през 2025 година да достигнем до Неговото разбиране. Нека през 2025 година да се доближим все повече до Него. Нека през 2025 година да ходим заедно с Него. Нека тази година да бъде различна. Нека да имаме взаимоотношения с Него. Нека и наистина да прекарваме време с Него. Знаете ли колко много взаимоотношения са ударени? И време е да възстановим взаимоотношенията си с Него. Ние не сме призовани просто да топлим тези столове. Ние сме призовани да живеем с Него. Ние сме призовани да имаме комуникация с Него. И време е църквата да предаде живота си на Господа. Без значение, че място около тебе е сухо, без значение, че няма живот. Проблемите идват, за да осушават живота ти. Но ти имаш съдба. И съдбата ти е наредена от Господа.
И това, което Бог е определил за тебе, никой не може да го вземе. Чувате ли? Това, което Бог има за тебе, никой не може да го вземе. И аз вярвам силно, че Бог има за всеки един от нас нещо. Но за да го вземем това нещо от Него, трябва да Му се доверяваме. Знаете ли колко много хора губят години и времена? Аз много пъти го казах, имаш един човек, който не е предал живота си на Господа. Имаше проблем с врагът. И всеки път този враг идваше и му напокостяваше в къщата. И този човек се чудише и казва, аз съм вярващ, отивам на църква, а животът ми просто е хаос. И един ден решил да покани Исус в живота си. Исус дойде в животът му. И след това някой е почукал на вратата. Човекът отвори вратата. Врагът влена вътре и напокости целият му дом. Човекът се е разсърдил и каза, как може? Казва, Господи, аз те приех, поканих те вкъщи и врагът ми разруши целият дом, а ти нищо не си направил. И той казва, каквото ми даваш, това пазя. И човекът му даде една стая от домът си. И на другия ден дойде врагът отново, чука на вратата, човека отваря, напокости цялата му къща. Само не е вленал в стаята, където беше Господ. Отиде човека до вратата, почукал, Исус му отвори. И казва, как може? Аз ти дадох цяла стая, уж да ма пазиш, а врагът пак отново ми напокости. Исус му каза, не знам, каза в твоята стая, в твоята къща какво е станало, но каза, в моята нищо не е станало. Всичко е подредено и не е барнато. И човекът разбра много по-късно. Разбра, че и си каза, това, което съм ти дал, значи това пазиш. И той казва, да, това, което си ми дал, това пазя. И той каза, ще ти дам тогава цялата къща да пазиш. И той му даде цялата къща да пази. Дойде врагът отново да чука на вратата. И тогава вече човекът не е бил господар, не е бил собственик, а направи Бог собственик и господар в домът си. И когато отвори Бог вратата, понеже врагът чукаше, врагът, когато видя Бог на вратата, си каза, извинявай, обърках адреса. И човека си каза, леле, колко време не съм го осъзнал, изгубих години и времена. Значи трябваше много по-отдавна да дам живота си на Господа. Трябваше много по-отдавна да дам домът си на Господа. Трябваше много по-отдавна да дам децата си на Господа. И ще бъде всичко запазено до сега. И който говори, че тази притча, този човек е изгубил много време, години. И ако ти не искаш да губиш години и време, ако не искаш да губиш децата си, семейството си, предай го на Господа. За да може Бог да го запази. За да може Бог да го умножи. За да може Бог да се прослави. И на теб да ти бъде добре. Амен.